Най-малката мишка, до която някога съм се докосвал, пристигна при мен за ревю и често казано бях доста озадачен как точно би ми била удобна тя. Мишока е предназначен само за хора, които ползват fingertip захват, защото иначе тя просто изчезва в ръката. Мишока е безжичен, доста лек, тежи едва 37 грама и има доста добра оптика. Като още по-впечатляващото е, че Мишока поддържа polling rate от 4000 Hz, което ще рече около 0,25 милисекунди време за реакция или 4 пъти по-бързо от стандартните мишки, които имат 1 милисекунда време за реакция, което така или иначе вече е доста бързо. Тоест, определено е насочена към геймерите, но дали е достатъчно добра, това ще разберем днес в моето ревю на Keychron M4 4K. Няма как да не ви споделя, че тази мишка е може би средно около 2 пъти по-малка от стандартната мишка. А ако ползвате някой по-голям и дебел мишок, най-вероятно е и повече. Като естествено този малък размер я и доста ограничава, тъй като, както казах, може да я ползвате само ако сте свикнали да държите мишката с fingertip захват. Мишока е дълъг едва 32 мм. Сигурно вече се повтарям, но е брутално малък. Като цялата е пластмасова и има матиран завършек, предлага се и в черно и в бяло. Също така имаме два бутона отстрани, които обикновено на по-малки мишки са по-малки, но тук запазват размера си, сякаш е голяма мишката и това допринася доста лесно да ги натискаме. Също така при толкова малка мишка често тези бутони се разполагат по-назад, а тук са позиционирани перфектно. Нямаме никакви подсветки, но имаме LED светлинка отгоре. Отдолу на мишока имаме бутони за бързината на реакция и за смяна на типа свързаност. Имаме PTFE кръчета, които супер добре се плъзгат по всякакви повърхности, но естествено текстилен пад би бил най-доброто предложение. Сензорът, който ползва мишока е Pixar 3395, който е доста добър, като поддържа до 26000 DPI, има 650 IPS тракинг и, както ви казах, 4000 Hz polling rate. Всъщност май затова мишока се казва M4 4K, заради 4000 Hz. Суичовете, с които работи мишката, са Huano, тактилни суичове с 80 милиона клика живот, като аз до сега не съм ползвал такива, но се водят във високия клас или, за да бъдем напълно обективни, водят се над средния клас. Лично аз нямах никакви проблеми, нито с оптиката, нито с бутоните. Мишока отчита всичко светкавично бързо и понеже е супер лек, имате чувство, че ръката ви е мишката, тъй като тя наистина не се усеща. Интересен факт е, че мишока, като се включи с кабел, работи на 1000 Hz polling rate, а безжично достига до 4000. Също така можете да го свържете с няколко устройства посредством Bluetooth, кабел и Wi-Fi. А пък ако искате всеки път да получавате известие, когато кача ново видео, цъкнете бутона абонирай се, напълно безплатно е, отнема по-малко от секунда и помага супер много на това, което правя, затова благодаря предварително. Реално мишока има и софтуер, но трябва да съм напълно честен, дори не съм го инсталирал, тъй като нямаме толкова много неща за настройване или по-скоро тези, които имаме, може да си ги настроите от самата мишка, което всъщност е доста удобно. И така, нека ви споделя финалните си впечатления от тази мишка. Тя със сигурност е предназначена само за хора, които харесват този тип захват и търсят толкова малки мишки. Иначе, честно казвам, изобщо няма да ви е удобно. Буквално е направена само за тази определена група хора, но пък от тази гледна точка е направена доста добре, тъй като има други мишки с тези размери, които са доста неудобни. Конкретно имам предвид примерно HSK Pro 4K, тъй като тя беше първата подобна мишка, която ми попадна. Освен дупките, двете мишки изглеждат много близки една до друга, но всъщност цялата вселена ги разделя буквално. На Keychron мишката е в пъти по-удобна и добра за хващане и пак казвам, това е единствено ако търсите точно такава мишка, иначе няма да ви е удобно. Също така обичам в финалните си впечатления да изтъквам някои минуси. Според мен 4000 Hz polling rate са малко пресилени. Не съм сигурен дали това го заснех, за да ви го покаже колегата, но тествах многократно времето за реакция и по-скоро беше около 1600 или 1800 Hz polling rate, така че Keychron имат да подобрят това нещо, като това най-вероятно ще стане софтуерно, така че няма момент за притеснение. А и това най-вероятно няма да ви направи впечатление в нито един момент, просто го казвам, защото работата ми е да тествам всичко, което производителят казва и да проверя за вас дали наистина е така. Това и може да е причината да си вземете стандартният 1K модел, който също го има в Gplay.bg, което ме навежда на мисълта да ви споделя и за цената. Ако мишока ви е харесал, ще има линкче отдолу в описанието към Gplay.bg, където можете да го намерите към момента на записване на видеото
M4 4K е на намалена цена от 129 лева, като стандартната цена е 159 лева, а можете да намерите и мишката с 1К сензор за 99, намалена от 109. Разбира се, вие можете да гледате по друго време видеото, когато няма намаление, но без значение дали продукта е намален или не, промокод NOTANKS2023 винаги ви дава още 5% отстъпка от цената, а и ползвайки него подкрепяте мен, за което ви благодаря много. Мишока е скъп за това, което предлага, поне според мен, но и както казах е насочен към точно определен кръг от хора. Интересно ми е колко от вас ползват или биха ползвали толкова малка мишка. Пишете в коментарите.